Нужни са около 1 милиард и 300 милиона лева за стабилизиране състоянието на българските държавни железници. Това заяви пред телевизия Европа председателят на Българската стопанска камара Божидар Данев. Той определи като най-важно за оздравяването на железницата развитието на инфраструктурата. Най-доброто решение, разбира се, винаги е пазарното решение и намесата на държавата, както във всички други европейски страни, в изграждане на подходяща инфраструктура и в развитието на, отново подчертавам, най-екологичния транспорт и премахване натиска от изпълнителната власт с цени да провеждаме социална политика. Но без да се оздрави финансово БДЖ, в никакъв случай не бихме могли да говорим, че може и технологично да се обнови. Първото трябва да бъде финансовото. Божидар Данев направи сравнение със състоянието и развитието на ЖП транспорта в други европейски страни. Ако погледнем внимателно, също и превозът на пътниците, което също е от изключително значение, в нашата страна за 10 години намалява с 32%. В една Унгария, напротив, броя на превозените пътници нараства. Словакия е на лице 28% ръст на превозваните пътници. Божидар Данев посочи като вариант за оздравяване на железницата и приватизацията.